Здравейте, приятели! Днес отново сме заедно. Сега знаете, че в канала Уроци на душата ние говорим по теми свързани с душата. Не бързаме, не спорим, просто споделяме. Днес ще споделя с вас това, което знам и искам да направя преход с сегашното време. А това е именно и великият Гьоте и фразата на Мефистофел «О, миг поспри». За мен тази фраза е едно училище като фабрика за доволство. Толкова прекрасен си ти днес звучи по-актуално от всякога, но по една тревожна причина. Ние вече не я разпознаваме като предупреждение, както е искал Гьоте и както за това е писал, а като житейска цел. Светът ни учи да гоним мигове на успех, на признание, на бързи резултати, да ги превръщаме в окончателни спирки. Това, което за Фауст е било условие за загуба на душата, за нас, съвременните хора, се е превърнало в норма. Най-рано този модел се възпроизвежда в училище. Образованието, което би трябвало да бъде пространство на търсене, постепенно се превръща в система за преждевременно приключване. Ученикът не се възпитава да пита, а да отговаря правилно. Не да мисли в процес, а да стигне до резултат. Всяка учебна година е разчленена на поредица от мигове, контролни, изпити, оценки, класиране, които уж измерват напредъка, но всъщност внушават завършеност. Знанието се представя като нещо, което може да бъде приключено, затворено, отбелязано с цифра. И тук въпросът за оценяването се превръща в ключов проблем. По замисъл то трябва да бъде ориентир, сигнал къде си стигнал, на къде можеш да продължиш, но в практиката обаче оценката все по-често действа като присъда. Тя слага точка там, където би трябвало да има многоточие. Тя казва: толкова си, до тук стигаш. И когато тази логика се повтаря години наред, ученикът свиква да мисли за себе си не като за развиващ се човек, а като сбор от приключени резултати. Какво прави учителят в тази система ли? Той е поставен в едно много дълбоко противоречие. От него се очаква едновременно да възпитава личности, да администрира показатели. Все по-често той бива притискан да бъде вдъхновител, но и контролиращ орган едновременно. Не съучастник в търсенето, а разпределител на мигове. Миг на изпитание, миг на оценяване, миг на санкция, миг на награда. Така педагогическата роля се свива до функция, а живата връзка с ученика се замества от формализирани процедури. Проблемът не е в самото оценяване, а в абсолютизирането му. Когато числото стане по-важно от смисъла, образованието започва да работи срещу собствената си мисия. То произвежда не мислещи хора, а доволни или отчаяни. И в двата случая обаче спрели се хора. Доволните са онези, които рано са научили как да взимат, в кавички го казвам, от системата, а отчаяните онези, които са повярвали, че няколко слаби оценки определят окончателно стойността им. И едните и другите са жертви на един и същи Фаустов модел. Гьоте е разбирал, че най-голямата опасност за човека не е незнанието, а самодоволството. Фауст не загина, защото иска прекалено много, а защото би могъл да поиска прекалено малко, да се задоволи, да спре. Днешното образование, макар и несъзнателно, често подготвя точно този момент на спиране. То учи ученика кога е достатъчно, вместо да го учи как да продължава. Това има много дългосрочни последици. Общество, възпитавано в логиката на крайния резултат, много трудно понася несигурност, сложност и процес на развитие. То търси бързи решения, прости отговори, удобни виновници. То се страхува от въпроси без готови решения. Не е случайно, че в такова общество популизмът и клишето се разпространяват много по-лесно от аргумента и мисълта. Истинското образование би трябвало да прави точно обратното. То трябва да отлага фаустовския миг, да учи, че знанието не е завършен продукт, а движение,
че стойността на човека не може да се побере в моментна оценка, че смисълът не е в това да кажеш «постигнах», а разбрах на къде вървя. Това изисква смелост и кураж. И от учителя, и от системата. Смелост да се признае, че не всичко ценно е измеримо и че не всяка точка трябва да бъде поставена веднага. О миг поспри в устата на Фауст е едно изкушение, което води към гибел. В нашата образователна реалност то звучи като институционално внушение. Ако искаме училището, нашето училище да бъде място за живи умове, а не за приключени биографии, трябва да си припомним това предупреждение и да имаме коража да оставим някои процеси незавършени, някои въпроси отворени, някои оценки условни. Защото докато ученикът търси, той е жив. А когато му кажем, че е стигнал, тогава истинският урок приключва. Аз мисля, че възбудих вашето внимание към този процес и ще се радвам, ако можете вие да споделите вашето мнение. Благодаря ви.